Ред за духовно подвизаване през дните на седмицата. Из записките на брат Нестор Велов Илиев, водени при беседите на учителя Петър Дънов. Наряд. Всеки ден четете добрата молитва, Псалом 91, Псалом 23, Господнята молитва и 3 пъти казвайте формулата: да се прослави Бог в бялото братство и да се прославят белите братя в Божията любов. Понеделник. Благослави, душе моя, Господа. Песен. Молитва на царството. Псалом 143. Молитва на царството. Господи Боже наш, да възлезе молбата ни пред Твоето лице, да дойде духът Ти и да прозябне Словото Ти в нашите сърца, заради любовта Ти, с която си ни възлюбил. Благи и небесен Баща, Авва, Отче, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да се освети Твоето име на земята. Това и желае нашата душа, това е нуждата, която постоянно усещаме в този свят. Велики Господи на всяка сила и крепост, застани за делото си, приклони сърцата на всички, които си избрал да се назоват начатък на Твоята слава и величие. Благи Господи наш, ръководи ни с милостивата си ръка, просвещавай ни да се не уклоняваме от Словото Ти, да не престъпяме закона Ти. Води ни като добър пастир при зелените пасища и бистрите отоци. Единият Ти, Господ и Спасител на света, знаем преди всичките векове на светлината, един в зарящата веделина на нашия живот, благослови да разрешиш нашата душа, да възрастиш нашия дух, да възродиш нашето сърце, да просветиш нашия ум, да можем да Те славим сега и всякога. Амин. Псалом 143. Господи, послушай молитвата ми, дай ухо на моленията ми, отвещай ми според истината си, според правдата си, и не възлязвай в съд с раба си, защото няма да се оправдае пред Тебе ни един жив човек. Защото погна неприятелят душата ми, ударил земята живота ми, турил ме да седя в тъмни места, като онези, които са отдавна умрели. Зато духът ми примира вътре в мене сърцето ми е смутено. Напомням си древните дни, преговарям всичките Твои дела, поучавам се в творенията на ръцете Ти, простирам ръцете си към Тебе. Душата ми жаднее за Тебе като безводна земя. Скоро ме послушай, Господи, духът ми изчезнува. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на онези, които слязат в рова. Направи ме да чуя рано милостта Ти, защото на Тебе съм уповал. Покажи ми пътя, по който трябва да ходя, защото към Тебе възнесох душата си. Избави ме от враговете ми, Господи, към Тебе прибегнах. Научи ме да правя волята Ти, защото Ти си Бог мой. Духът Твой благи да ме настави на права земя. Заради името си, Господи, оживи ме. Заради правдата си изведи душата ми из отеснението. Заради милостта си изтреби враговете ми и погуби всичките, които враждуват против душата ми, защото аз съм раб Твой. Вторник. Ще се развеселя. Песен. Молитва, пътят на живота. Псалом 27. Пътят на живота. Господи Боже, Спасителю наш, на всяка сила и крепост, на всяка истина и любов, на всяко държавие и власт, извор на всички добрини в живота ни. Изпроводи ни благия си дух да ни ръководи и крепи в пътя на живота, да ни просвещава умовете, да ни озарява сърцата, да ни дава сила и живот да струваме добрата Ти воля. Прости прегрешенията ни, които изповядваме пред Теб, те ни отдалечиха от Твоята бащинска любов. Изличи ги от книгата на Твоите възпоменания и ни дарувай мира на Твоя дух. Направи сега да просветне лицето Ти върху нас, да сме образ на Твоята любов, вестители на Твоята истина и служители на Твоята правда.
Благослови този народ, между който живеем. Благослови нашите братя и сестри, с които се подвизаваме. Благослови всички майки и бащи, които вършат Твоята воля. Чуй гласа на всички страдующи по лицето на земята и ги благослови. Благослови учителя ни, който ни води в Твоя път. Благословен си Ти, Господи, Боже наш. Благословено е Твоето име от века, защото Ти си пътят, истината и животът, и освен Теб няма друг Бог. Ти си само един. Амин. Псалом 27. Господ е ведлина моя и спасение мое. От кого ще се обоя? Господ е сила на живота ми. От кого ще се устраша? Когато приближиха при мене лукавите, за да изядат плътта ми, съперниците и враговете ми се спънаха и паднаха. И ако се опълчи против мене воинство, сърцето ми няма да се оплаши. И ако се дигне върху мене бран, и тогава ще съм уверен. Едно просих от Господа, това ще търся: да живея в дома Господен във всичките дни на живота си, да гледам красотата на Господа и да го диря в храма му. Защото в зъл ден ще ме скрие в скинята си, ще ме прикрие в скришното на шатъра си, ще ме възвиши на камък. И сега главата ми ще се възвиши над враговете ми, които ме окръжават, и ще пожертвам в скинята му жертви на радостни викове. Ще пея и ще възпея Господу. Чуй, Господи, гласа ми, с който викам, и помилвай ме, послушай ме. Рекал си: потърсете лицето ми. Рече Тебе сърцето ми: лицето Ти, Господи, ще потърся. Да не скриеш от мене лицето си, да не отхвърли с гняв раба си. Ти ми стана помощ, не дей ме отхвърля. И не дей ме оставя, Боже, Спасителю мой. И ако отец ми и майка ми ме оставят, Господ обаче ще ме приеме. Научи ме, Господи, пътя си и води ме по равен път поради неприятелите ми. Да ме не предадеш на желанието на враговете ми, защото се дигнаха против мен лъжливи свидетели, които дишат насилие. Повярвах, че ще видя благостите Господни на земята на живите. Чакай, Господа, имай дързновение и да се укрепи сърцето ти. Ей, чакай, Господа! Сряда. Песен на светлия път. Молитва на братството. Псалом 19, Псалом 103. Молитва на братството. Господи, благослови всемирното бяло братство, което сега присъства между българите и славянството. Укрепи духът му. Дай вяра, упование и надежда в Тебе на тие, които следват Твоя път, да се съвземат и да Те славят през всичките векове на бъдещето. Стори, Господи Боже наш, това заради великото си име, с което си знаен през всичките векове, горе на небето и долу на земята. Направи да се освети името Ти пред всички уния, които спъват Твоето свято дело, и да знаят, че Ти си само един, с когото няма измяна и който си всякога силен да помагаш и да избавяш. Разпръсни враговете на Твоето царство, Господи, от пред лицето си, и ние ще Те славим с чисто сърце, когато ни помогнеш и превъзмогнеш да прогоним лукавите духове на ада, които искат да развалят Твоето свято дело. Ти, Господи, сам действай сега с крепката си ръка. Стори това заради Господа нашего Исуса Христа, чрез което име Ти си благоволил да Те призоваваме. Нека управляващите на този народ да познаят, че няма друг Господ и Бог освен Тебе. Ти си само един. Амин. Псалом 19. Небесата разказват славата Божия и твърдта възвишава делото на ръцете му. Ден на ден казва слово и нощ на нощ изявява знание. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. По всичката земя излезе възвещанието им и до краищата на вселената словеста им. В тях постави скиня на слънцето, което излязва като младоженец из чертога си, радва се като юнак, за да тича в попрището. Излязването му от край небето и обикалянето му до края негов, и от топлината му нищо не се скрива. Законът Господен е непорочен, възвръща душата. Свидетелството Господне е верно,
умъдрява простия. Повеленията Господни са прави, веселят сърцето. Заповедта Господня е светла, просвещава очите. Страхът Господен е чист, пребивава във век. Съдбините Господни са истини, купно и праведни, желателни повече от злато, повече от множество чисто злато, и по-сладки от мед и от капките на меден сод. Слугата ти още се и вразумява чрез тях. В опазването им въздеянието е голямо. Кой усеща съгрешенията си? Очисти ме от тайните съгрешения. А още предопази раба си от гордост, да ме не обладае. Тогава ще бъда непорочен и ще бъда чист от голямо престъпление. Думите на устата ми и преговарянето на сърцето ми да бъдат угодни пред Тебе, Господи, крепост моя и избавителю мой. Псалом 103. Благослави, душе моя, Господа, и всичките вътренни мои, светото му име. Благослави, душе моя, Господа, и не забрави всичките му благодеяния, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, избавя от тления живота ти, венчава те с младост и щедрости. Насища с благост и старостта ти, младостта ти се подновява като на орел. Господ прави правда и съд на всички обиждани, показва пътищата си на Моисея, делата си на Израилевите синове. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Не ще е противен за всякога, нито ще държи гняв във век. Не ни е сторил според греховете ни, нито е въздал нам според беззаконията ни. Защото колкото е небето високо от земята, толкова сте голяма милостта му към онези, които му се боят. Колкото отстои изток от запад, толкова се отдалечи от нас престъпленията ни. Както жали отец чадата си, така жали Господ онези, които му се боят. Защото той познава нашето създание, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като цвят на полето, така цъфти, защото преминава вятърът над него и няма го, и мястото му не го познава вече. А милостта Господня е от века и до века въз онези, които му се боят, и правдата му върху синовете на синовете, на онези, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ постави престола си на небето и царството му владее над всичко. Благославяйте Господа, си ангели негови, силни с крепост, които изпълнявате Словото му, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте всички сили негови, слуги негови, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа, всички дела негови, във всяко място на владичеството му. Благослави, душе моя, Господа. Четвъртък. Той иде, песен. Молитва за плодовете на духа. Псалом 112. Молитва за плодовете на духа. Господи на обичта, Боже на любовта, ние те призоваваме в Твоята милост. Приемаме страданията, които ни спраща с радост на нашето сърце. Приемаме мъчнотиите, които ни допущат за уякчаване на нашия дух. Ние без колебание, без двоумение ще изпълним Твоята блага воля. Изпрати ни Твоя дух да внесе в нашите сърца, в нашите умове, в нашите души, плода на любовта, благото на радостта и мира, основата на Твоето търпение и милосърдие. Дарувай ни дара на вярата, кротостта и въздържанието. Благослови ни, както си ни благославял винаги. Направи името си нам мило на душите. Въдвори царството си в нашите души. Храни душите ни с Твоето слово, да укрепнат в нас всички Твои добродетели. Нека Твоите светли духове на обичта, вярата и надеждата да пребъдват в нас сега и всякога заедно с Теб. Възнасяме хвала и слава на Тебе, едина го Господ и Бог, на великата жертва. Амин. Псалом 112. Алилуя! Блажен онзи човек, който се бои от Господа и благоволи много в заповедите му. Семето му ще бъде силно на земята, родът на правите ще се благослови. Изобилие и богатство ще има в дома му и правдата му остава във век.
Веделина изгрява в тъмнината за правите. Милостив е и щедър и праведен. Добрият човек помилва и дава назаем, устроява работите си с правосъдие. Наистина, никога няма да се поколебае, в памет вечна ще бъде праведният. От зъл слух не ще се обои. Сърцето му е твърдо, понеже се надее на Господа. Утвърдено е сърцето му, не ще се обои, доде види падението на неприятелите си. Разпръсна, даде на сиромасите, правдата му остава във век. Рогът му ще се възвиси в слава, нечестивият ще види и ще се разгневи, ще поскърца с зъбите си и ще изтае. Желанието на нечестивите ще погине. Петък. Фир фюр фен. Песен. Молитва Триединният Бог. Псалом 44. Триединният Бог. Господи, да дойде Твой дух върху моя дух, да изпълни сърцето ми и душата ми с Твоето присъствие и да укрепи нозете ми във всяка правда. Покланям се пред вечната канара, от която съм отсечен. Благословено Твоето име, Господи, укрепи ме и въздигни ме, за да Ти служа с веселие. Господи, Боже мой, да дойде Твой дух и да просвети умът ми, да освети сърцето ми и да изпълни душата ми всяка радост и веселие. Покланям се пред Теб, вечният извор, който всякога си ме поил. Умий нозете ми, измий сърцето ми, избели душата ми, за да съм чист и свят пред Тебе. Благословен си Ти, Господи Боже мой! Господи Боже мой, да дойде Твоето благословение върху моя дух, да изпълни сърцето ми и душата ми с благите плодове на духа, да утвърди нозете ми в силата на Твоето присъствие. Прекланям се пред Твоя вечен дух, който ме оживява и възкресява из мъртвите. Пази ме, Господи, със святото си име, за да Ти служа с радост и веселие и да бъда едно с Теб, Господи Исусе Христе, както Ти с Отца. Амин. Псалом 44. Боже, с ушите си чухме, нашите бащи ни приказаха делото, което си сторил в техните дни, в древните дни. Ти си изгонил с ръка езичниците, а тях си насадил. Оскърбил си племена, а тях си проводил. Защото не наследиха земята с меча си и мишницата им не ги спаси, но Твоята десница и мишницата Ти и виделината на лицето Ти, защото Ти имаше благоволение към тях. Ти си цар мой, Боже, заповядай избавление на Якова. Чрез Тебе ще ни изложим враговете си, чрез името Ти ще стъпчем онези, които се повдигат против нас. Защото няма да се надея на лъка си, нито мечът ми ще ме избави. Защото Ти ни избави от враговете ни и посрамил си онези, които ни мразят. С Бога ще се хвалим всеки ден и името Ти във век ще песнословим. Но Ти си отхвърлил и посрамил си нас и не излязаш вече с нашите воинства. Направил си ни да се върнем назад пред врага и мразещите ни разграбват имота ни за себе си. Предал си ни като овце за ястие и разпръснал си ни между езичниците. Продал си своите люде за нищо и не си имал печалба от цената им. Направил си ни укор на съседите ни, присмех и поругания на онези, които са около нас. Направил си ни притча между езичниците, киване между народите. Всеки ден безчестието ми е пред мене и срамът на лицето ми ме покри. От гласа на оногози, който хули и укорява, от лицето на врага и от мъстителя. Всичко това дойде върху нас, обаче ние не те забравихме и не станахме неверни на завета Ти. Сърцето Ти ни не се върна назад, нито се уклониха стъпките ни от Твоя път. И ако да си ни съкрушил на мястото на чакалите и покрил си ни със сянка смъртна. Ако сме забравили името на Бога нашего и прострели ръце към чужд Бог, Бог не ще ли предири това? Защото Той знае тайните на сърцето, защото за Тебе сме убивани весь ден, изменявани сме като овце за клане. Стани, Господи, защо спиш? Събуди се, не ни отхвърли завсегда. Защо криеш лицето си? Забравяш бедствието ни и огнетението ни. Защото е снишена до пръста душата ни, прилепнала е за земята отробата ни. Стани на помощ нас
и избави ни заради милостта си. Събота. Бог е любов. Песен. Малката молитва. Псалом 25. Малката молитва. Господи Боже мой, направи ме да видя Твоето лице, развесели ме заради името си, благослови ме заради милостта си, освети ме заради духа си, въздигни ме заради словото си, помогни ми заради обещанието си, ръководи ме заради истината си, укрепи ме заради правдата си. И бъди благословен, Господи, всякога, защото си благ и истинен към всички. Амин. Псалом 25. Към Тебе, Господи, възвисих душата си. Боже мой, на Тебе уповах, да се не посрамя, да се не зарадват враговете ми заради мене. Ей, всички, които чакат Тебе, да се не посрамят, да се посрамят, които правят престъпления без причина. Покажи ми, Господи, пътищата си, научи ме на стъпките си, води ме в пътя на истината си и научи ме, защото Ти си Бог на спасението ми. Тебе чакам весь ден. Помни, Господи, милосърдията си и милостите си, защото са от века. Греховете на младостта ми и престъпленията ми да не помниш. Според милостта си помни ме, Ти, Господи, заради благостта си. Господ е благ и прав, затова ще научи грешните на пътя си. Ще води кротките в пътя на съд и ще научи кротките на пътя си. Всичките Господни пътища са милост и истина на онези, които пазят завета Му и свидетелствата Му. Заради Твоето име, Господи, прости беззаконието ми, защото е голямо. Кой е този човек, който се бои от Господа? Нему ще покаже пътя, който ще избере. Душата му ще обитава в покой и потомството му ще наследи земята. Тайната Господня е с онези, които му се боят, и завета си ще им обяви. Очите ми са винаги към Господа, защото Той ще извади из примка нозете ми. Погледни към мене и помилвай ме, защото останах сам и огнетен съм. Скърбите на сърцето ми се умножиха. Изведи ме из отесненията ми, виж огнетелието ми и труда ми и прости всичките ми грехове. Виж враговете ми, че се умножиха и жестока ненавист ме възневедяха. Опази душата ми и избави ме, да се не посрамя, защото на Тебе уповах. Незлоби и правота да ме съхраняват, защото Тебе чакам. Избави, Боже, Израиля от всичките му скърби. Неделя. В началото бе Словото. Песен. Добрата молитва. Псалом 61. Псалом 61. Послушай, Боже, вика ми, внимавай на молението ми. От краищата на земята към Тебе ще викам, когато примира сърцето ми. Настави ме на канарата, която е премного висока за мене, защото Ти ми стана прибежище и стълб крепък пред врага. В скинята си ще обитавам винаги, ще прибегна под покрива на Твоите криле, защото Ти, Боже, си чул обричанията ми, дал си ми наследението на онези, които се боят от името Ти. Ще притуриш дни върху дните на царя, годините му в род и род. Ще пребъде във век пред Бога, повел да го пазят милостта и истината. Така ще песнопея винаги на Твоето име, за да изпълнявам обричанията си всеки ден. Добрата молитва. Господи Боже наш, благи ни небесен баща, който си ни подарил живот и здраве да Ти се радваме, молим Ти се, изпроводи ни духът си да ни пази и закриля от всяко зло и лукаво помишление. Научи ни да правим Твоята воля, да осветяваме Твоето име и да Те славословим винаги. Осветявай духът ни, просвещавай сърцата ни и умът ни да пазим Твоите заповеди и повеления. Вдъхвай в нас присъствието си, чистите си мисли и ни опътвай да Ти служим с радост. Животът си, който посвещаваме на Теб, за доброто на нашите братя и ближни, Ти благославяй. Помагай ни и ни съдействай да растем във всяко познание и мъдрост, да се учим от Твоето Слово и да пребъдваме в Твоята истина. Ръководи ни във всичко, което мислим и вършим за Твоето име, да е за успеха на царството Ти на земята. Храни душите ни с небесния си хляб
и укрепвай ни със силата си, за да успяваме в живота си. Като ни дава всички Твои благословения, приложи и любовта си да ни е вечен закон, защото на Теб принадлежи царството и силата и славата за винаги. Амин.